Няма да ви кажа. Защото са им много дебели хонорарите. Здравейте. Аз съм Марсел Величков, по-известен като Марсо, и съм много гадно копеле. Най-вероятно пари. Моята религия е атеист съм. По принцип вярвам в майката природа. Не вярвам в християнство, ислям и така нататък. Вярвам в природата. Слънцето, водата, земята, въздуха. Това е моята религия. Най-надценените Лил Пъмп със сигурност. Като цяло за него сещам една топ 3 артисти в България. Галена. Не знам. Не мога преценя. В чалгата са определено. Медии. И Боби става. Зодията е като каталог на характера на човека. На това, което трябва да се стреми да бъде. Добри и лоши черти. Всяка зодия има слабости и силни страни. Има много неща, за които съжалявам, ама продължаваме напред, някакво да гледаме назад. Абсолютно да. Не един път. Ами, менталитета на хората. Дали съм имал моменти да се откажа от това, което правя в момента? Ами, имал съм моменти, но никога не бих се отказал. Ами, Клеопатра. Имам ли фобии? Да, имам фобии. Не обичам змии като цяло. Какво точно искате да ви разкажа за първата ми любов? Първата любов е доста силна емоция и райско чувство. Ами, душата ти се отделя от тялото и се прераждаш евентуално. Несигурности. Няма да ви кажа. Най-странният предмет. Ами, череп от ягуар. Защо избрах да работя с Мюз? Защото са им много дебели хонорарите. Закривам.